Кой е мърша, брат? Просто. Тук ще разберат нещата. Мършляка. Аз съм към гледам става лошо. Знаеш как изглежда отстрани без да се знае, че все едно ти имаш към нея нещо и ти я яд. Така излиза. За мен, според мен. Така излиза. Защото сега, както ти казваш, ти сега в момента се чувстваш надигран. А то ще чувстваш надигран, защото по тук какво случи, брат? Почнахме любовната историка, езичета, мезичета. А това хората навънка го такова. Ти тук ще бъдеш себе си, в смисъл ти още по себе си. Да си кажеш точно как се чувстваш и какво се е случило и така. Да бъдеш мъж, голям мъжкар, не е да предеш другар, да пуснеш ти език пред вратата. Ред флаг, червена светлина, която трябва да алармира опасност при една жена, когато мъжът е в сянка. С архетип владетел или първооткривател, доминантен, тестостеронов тип мъж, мъжки мъж, както се казва, но влезе обикновено поради трудно, травматично детство в сянка, той вече проектира тиранин или деспот. И такъв тип мъже са зависими партньорства, тъй като те вътре още от детството имат в себе си един дефицит, недостатъчна любов, били са обикновено осъждани, критикувани, травмирани, различни жизнени сценарии, които са ги вкарали в детска травма и в дефицит, респективно в сянка. Такъв тип мъже, те влизат в съзависими партньорства, т.е. те търсят партньорка, която да обсебят, партньорка, към която да проявят деспотизъм, ревност, патологична. Т.е. тук вече става въпрос за токсични партньорства. Въпросът е коя жена привлича такъв мъж. Има два жизнени сценария. Единият случай, в който привличаме такъв мъж в полето ни, който е сенчест, който е деспотичен, който е травмиран, който е склонен към обсесия. Това е или жената, която също е в сянка, и тук вече идва момента с термина психологията бондинг, травма, по травмите се привлича. Тоест, или жената също е сенчеста, кортизолва и привлича такива лоши момчета, или втория жизнен сценарий, когато жената е прекалено мекичка. Толкова мека, че почти е в режим на жертвичка. Много удобна за такъв тип мъж, който да я изяде. Време е да спреш да се съмняваш в себе си и да заживееш като жената, която винаги си мечтала да бъдеш. Кандидатствай за моята авторска програма «Магнетичната жена». Линкът е в описанието на този профил.